अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जिंदा मजहब Живата религия е тази религия, в който личи величието на Аллах Таала и винаги да има величието на Аллах Таала. И днес живата религия само не претендираме и даже от лични доказателства, истински доказателства, само ислам показва, исламския Бог или Аллах е този Аллах, на който когато иска на него му е угодно, че той да прави калим, той слуша на молитвите и той дава отговор на нашите молитви и показва на своето величие пред нас. И в този време на своето величие и чрез своето обещание, който ни е казали Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, чрез обещания Месия. Значи в мусулманите също днес е Джамат Ахмадия, единствена група, която днес също с цялото величие, с всичките сили вярваме, че Аллах Таала, при Аллах Таала е всичко възможно, каквото той иска, това той може да прави, и с цялата пълна вяра ние вярваме, че както от началото той е бил велик и всичките сили са били както преди в него, и така до края ще бъдат вечно, ще бъдат с него. И след Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Таала е решил, че всичките блага, всекакви блага и за получаване на блага и достигане до Аллах Таала, Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, който е печат на пророците, само чрез него може да се получи. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалату ва салам и Махди Мауд алейхиссалату ва салам, обещания Месия, този е истинския съвършена слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, на когото Аллах Таала е изпратил, че той да поднови исламската религия и от него Аллах Таала, чрез него Аллах Таала е обещал, че религия ще бъде
अपनी एक तहरीर में फरमाते हैं религия ще бъде разпространена в света и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че нашия повелител е онзи, на когото нашия с цялото сърце и с цялото тяло ние покланяме и от неговото съществуване всеко едно се съществува чрез Аллах Таала и няма нищо в света, който той не е създал и хиляди милости да бъдат върху Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Чрез него ние сме получили този живия Бог, живия Аллах, който и той е показал на нас своето вечни знамения и на нас ни е показал чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху своето лице, което е пълна с светлина, че ние сме гледали чрез този пророк един жив Бог, който е правил с съвършеното величие своето съвършени създания. И освен негова подкрепа няма нищо не може да се осъществи. Той е нашия истинския Бог, който от него излизат всичките блага. Той е най-красив и той е най-милостив и той е най-милосърден. Освен на него няма никой друг Бог. Това е нашия живия Аллах, който на нас ни е показал Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че когато ние с справедливост, чрез справедливостта гледаме, тогава ние гледаме, че най-любимия пророк на Аллах, най-съвършения пророк, който е господар на всичките пророци, той е корона на всичките пророци. На неговото име е Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Чрез него, ако изпълняваме неговия живот като пример, само 10 дни, тогава ще получава човек една светлина, който от хиляди години човек не може да получи. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е поканил към ислама на цял свят и казал, че о хора, които живеете на земята, о хора, които живеете в изток и в запад, аз с цялата сила ви поканвам към ислама, защото няма друга религия, освен ислама на земята, и най-великата книга, освен Коран, няма на земята, и най-съвършения пророк е Хазрат Мухаммад саллаллаху и неговия живот и неговия свят живот ние сме учили, че ние чрез него получаваме святия дух и величието на Аллах Таала разбираме и до Аллах Таала стигаме. Това чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху ние получихме. Така също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е затворил устите на другите религии, не само чрез доказателство, даже показале истинските знамения от Аллах Таала и показале тези неща пред света и тези предсказания е представили пред света, освен на него, освен всезнаещият Аллах, друг никой не знае. И тези, които предсказания той е дале, това освен Аллах, никой не може да знае. И после, когато той показал тези знамения и тези предсказания, това ако той, който е показал и те са избъднали,
И как Хазрат Масих Мауд алейхиссалам как е говориле на тези хора, които са били срещу ислама, и как Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е молиле, че да затвори устите на тези врагове, които са били на исламски врагове. Неговите книги и от различна литература много добре може да разбереме, че как той е молиле пред Аллах Таала и търсиле от Аллах Таала доказателства. Не заради своето, не заради себе си, че той да бъде важен, само и само това, че исламското величие да показва и величието на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям е показале. С много голяма болка той е молиле от тези знамения. Едно знамение, чрез неговите молитви, Аллах Таала е подкрепиле на него и слушале на неговите молитви и е казале, че отивай на Хошиарпур и бъди самотен и покланяй на Аллах и много молитви прави, че Аллах Таала е дали една блага вест на него, че Аллах Таала ще ти даде, че Аллах Таала ще ти даде един обещания син и в него неговите качества Аллах Таала е обясниле в предсказанието, че неговия живот ще бъде дълго и какви качества ще бъдат в него. Това е едно много велико предсказание и това е следващите хора, които са наистина е едно много голямо доказателство, чрез който те може да се своя вяра, на техна вяра още по-здрава ще стане и в различни дела, които Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обясниле в този предсказание за своя син, който е обещания син. Ние сме гледали, че как са избъзнали тези знамения и тези дела. Сега аз искам да ви разказвам на този думите на тези разказания. И следващите дни ще има събрание и в събранието вие често ще слушате. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале в своето предсказание, своето видение, че Аллах Таала ми е великия Аллах ми е дале казале, най-великия Аллах, който е господар на всичките неща, и той е чрез видението ми е казале, че аз ще ти давам един знак от милост, чрез това, който ти си търсил от мен. Значи аз съм слушал твоя плач и аз съм слушал твоите молитви и твоето пътешествие, което е било към Хошиарпур, който той е пътувале към и който и Аллах Таала е благословиле твоето пътешествие и милост и благословение знак ще ти дадеме. О Музафар, мир да бъде върху теб. Аллах е казале, че тези, които желаят да бъдат живи и да бъдат спасени от смъртта, и тези, които са били в гробовете, да излизат от гроба вън, да разберат величието на религия. И истина с цялото благословение да върне и лъжата да изчезва със своя цялото зло. И аз каквото желая, това аз правам. Значи Аллах Таала на него му е угодно, каквото иска, той прави. Значи аз съм с теб и тези хора, които не вярват на Аллах Таала и на религията на Аллах и книгата на Аллах Таала и неговия велик пророк Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, отказват и подиграват. Това е едно много открит знак за тях. И на теб да има блага вест, че един много свят и много красив син ще ти дадеме, един слуга, един роб, един слуга,
този ще бъде от твоето поколение, от твоя плът, и един красив син идва гост при теб. Негово име ще бъде Амануел и негово име ще бъде Башир. На него сме дали Светия Дух. Той е свят, той е получил светлина от Аллах. Благословен е този, който слиза от небето, и това, с него ще има много богатство. Той ще слиза той ще идва в света. Той ще пречиства много хора от болестите. Той е милостив, защото Аллах Таала чрез своя милост на него е изпратил. Той е много мъдър и умен ще бъде. И и в него ще има открити знания и скрити знания. Той ще прави на 3 на 4, от 3 на 4. И той ще бъде истина. И така ще бъде, че все едно Аллах е дошъл от него. Той ще бъде благословен и той ще бъде образ на Аллах Таала. Светлина идва и светлина идва. На когото Аллах Таала е изпратил само заради своето удоволствие, ние ще слагаме в нашия душа в него и сянката на Аллах ще бъде върху него. Той бързо ще расте и той ще освободи на пленниците и ще бъде известен в света. И народи ще получават блага от него, тогава той пак ще върне към Аллах. И това е брошура. Всичко е писано в тази брошура. И както съм казал в това предсказание, на истина Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, за него е било това предсказание 1940 година. Той също е претендирал, че аз съм същия син, който обещания син, за когото това е било завещание. И както аз съм казала, че февруари месец събрание ще има за втория халиф, защото джамаат всеки един член трябва да знае, че един велик предсказание Аллах Таала е дале на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Няколко пъти съм аз разказал, но пак хора ми питат, че за рожден ден тези хора, които желаят да празнуват рожден ден, и казват, че на нашите салгира рожден ден трябва да празнуваме. И както съм казал, че тези хора, които върху тях влияе света, и казват, че щом ние празнуваме ден на Муслим Мауд, ден на втория халиф, тогава защо други рождени дни на халифите, защо не празнуваме? Защото те искат чрез халифите на своя рожден ден да празнуват. Искам да изяснявам, че Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, това е неговия рожден ден. Ние не празнуваме 20 февруари. Хазрат Халифатул Масих Сани 12 януари 1988 година е роден. И то, което велико предсказание има, това е преди раждането му 3 години, който е 20 февруари 1986 година. И това е едно велико предсказание. След това изяснение, аз искам да ви обяснявам, че само 2 важни неща ще вземам. Има много важни неща в този предсказание, но само 2 важни неща ще обяснявам, че Хазрат Масих Мауд алейхи ислам на кого е наричали Муслим Мауд, обещания. Самия Хазрат Муслим Мауд рази Аллах Таала анху, втория халиф, и неговото състояние и състоянието на сърцето за Ислама и за Хазрат Мухаммад салам и за народата Ислама, неговите чувства в думите на предсказание. Ако
तकरीबन कोई 12 Ако всеко една точка да говориме, тогава 52 знаци има. И аз съм казал преди малко, че само две ще обяснявам. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, втория халифа. Халифа той мислеше, че той ще бъде той е чрез това велико предсказание. Тариакул Кулуб 219 страница. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че Махмуд, който ми е голямия син, преди неговото раждане 1888 година, който на зеления хартия сме печатали и на зелена брошура също това е било писано, че този, който ще бъде роден, на него име ще бъде Мухаммад. И преди раждано хиляди хора сме дали това брошура и много в къщите на хора вече много къщите на хора има това зелена брошура и на всеки един дом ще има това брошура и когато вече съвършен начин сме съобщили на всички чрез тази брошура и християните и будистите на всички, те са разбрали и 12 януари 1888 година на събота Махмуд е бил роден и аз съм писал за него тази новина в зелената брошура и с дебел химикал съм писал, че в това има 10 условия за беят също и четвърта страница в това видение е за този син. Това е в персийския език. فقر رسول قرب تو معلومم شد دیرامدا زیرا دورامدا, че о гордостта на пророците, аз съм разбрал за теб, ти си късно си дошъл и отдалечния път си дошъл. И след това в своя книга Сираджул Манир, който е Рохани Хазайн, том 12, страница 36 е писал, че пети предсказание аз съм писал за моя син Махмуд, негово име ще бъде Мухаммад и за това предсказание аз съм създал зелени брошури, които до днес има и това в хиляди хора сме раздали сме и сега този син е роден и след това една друга книга в книга Хакикатул Вахи, който е на том Рухани Хазайн 22 том и 72 страница и писале, че така, когато моето син е починале, първия син, когато е починале голямия, тогава прости ходжи и на техните приятели и на християни и на будисти много са радвали и много пъти са казали, че 20 февруари 1888 година също това е предсказание началото, че някои синове ще починат. Значи когато това моя голямия син е починале, тогава те са увинявали и тогава втория син, аз седмия страница на зелена брошура съм писал блага вест, който от Аллах съм получил, че второ Башир ще бъде роден, на негово второ име ще бъде Махмуд и то е 1 септември 1888 година още не е роден, но както Аллах Таала е кой период е дале, той ще бъде роден, защото земя и небесата може да изчезнат, но думите на Аллах ще избъднат.
Това е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дал доказателство за хикикатул вахи. Януари 1888 година този дете е роден и негово име е Махмуд и до днес той е жив. И в книга Триакул Кулуб Рухани Хазайн 15-тия том той е писал, че първия син ми е жив, още той не бил роден. И Аллах Таала ми е дал за него блага вест. И аз съм гледал в джамията, пише негово име Махмуд. И затова аз съм решил, че зелена брошура да пиша. И 1 декември 1888 година е създадено това зелена брошура. И хиляди хора сме раздали тази брошура. И много брошури още имам при мен. И Замима Инджаме Атам 11-тия том от Рухани Хазайн 299 страница. Още един доказателство, тези, които трима синове, които са живи, преди всеко раждането, Аллах ми е дале блага вест. Значи голямия ми син Махмуд, който е, за него е писано, с неговото име е писано в зелена брошура, който е създадено на първия ми син, времето на първия ми син. И това е брошура, е писано на зелени листия. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам на своя син, Хазрат Мирза Башируддин Махмуд Ахмад, за втория халиф е казале, завещания син, обещания син, който е дале в света една голяма промяна. Хазрат Халифатул Масих Сани и Муслим Мауд рази Аллах Таала анху 52 години период на неговия хилафът се избъдва на 52 знака, който има в завещанието. Неговите книги пълни са в тази болка, който е болка за Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Имало в неговото сърце нивото на, че как да показва нивото и святост на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям пред света. И както Аллах Таала е казал, че той ще бъде умен и много открити и скрити знания ще има в него. И някъде има 58, някъде 52. Ако само да гледаме, тогава в предсказанието колко обяснения има и знаци има, това са избъднали на живота на Хазрат Муслим, за втория халиф живота са избъднали. Както аз съм казала, че някои неща ще говоря за това също. И някои доказателства аз ще ви представям, които от неговите книги и от неговите речи има. От това личи, че как той е бил силен човек и винаги е взел твърдо решение и мъдър и умен е бил. И едно място той е писал, че когато избрани хора идват от Аллах Таала и които влизат в неговия джамаат и те мислят, че освен мен никой няма да работи за религия. Когато той това разбира, тогава той е заради свършене за това дело, той всичките сили използва и тогава той става един като Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато е починал, иначе баща му, когато е починал, тогава такива думи съм слушал, че той е починал, не е подходящо време. Неговите вярващите не са наузбилла мин залик, казали са, че той е лъжлив, но от Ахмеди хора също са казали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е починал не е подходящо време. Той още не е представил словото на Аллах Таала и така негови някои предсказания са избъднали. И той казал, че моето живот е бил тогава 19 години, кога баща му е починал обещания Месия. Тогава аз пред трупа му съм станал и на Аллах съм говорил и съм молил, че о Аллах, той е бил твоя любим. Моя баща е бил твоя любим, докато жив бил. Той е дале заради религия и заради теб много жертви. Щом ти си вече викал си на него при себе си
Значи той е починале. Възможно е, че тези хора, които говорят, че не е подходящия момент той е починале, може за тях колебание в религия и може да се разруши този джамат. О, Алла, аз ти обещавам, че ако цял джамат да отказва от твоя религия, тогава аз, моя душа няма да грижа, аз ще жертвам моя душа заради това. Тогава аз разбрах, че само и само аз ще работя и това 19 години аз съм чувствал една болка в сърцето, една топлина в сърцето и съм цялата труд съм слагал и с всичките сили аз съм работил за религия и само една целта е било само пред мене, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам за коя цел е дошъл, това сега аз ще изпълнявам негова целта. И това, което болка тогава съм чувствал в сърцето, от днес гледам с нов начин и всеки ден нов начин, който аз съм обещал пред трупа му до днес. Същото обещание е било, което до днес ми е дале възможност, че аз съм бил твърд и постоянен, че хиляди хора са били врагове на моето, но те сами са вредили на себе си и са били унищожени и на техните всички злини и на техните лоши план, които са били срещу мен и чрез благословията на Аллах Тала ми е показал успеха и Аллах Тала е подкрепил на мен. До тогава тези хора, които са говорили на смъртта на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че неговото смъртта не е било подходящо време, когато те са гледали на Хазрат Муслим Мауд успеха на сина му успеха, тогава те са възхищавали. След това който съм обяснил, продължава се това. Хазрат Муслим Мауд е обърнал внимание на джамата, че всеки джамат човек е задължен, че в себе си да имате една тръпка, че религия работа само вие трябва да работите. Значи, вашия е задължение само. На мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам само вашия има. И затова обещавате и който ще обещава, че във всекакъв начин, всекакъв състояние, аз трябва да правам, аз трябва да върва с напред в мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И за коя цел Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл, това трябва аз да постигам на този цел, защото това е целта, че мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам да върви напред. И после е казали, че ако тази тръпка ще имаме, тогава нищо няма да е трудно за нас. Всичките трудности ще гледаме ние много малки трудности. И тогава Ислам и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в болка в сърцето за Ислама и за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, е казали, че истина какво има, че Ислам да бъде разпространен в света. Ние пак на всичките мусулмани искаме да събереме под една ръка. Пак ние ще показваме знамето на Ислама в цял свет. Ние пак на Хазрат Мухаммад саллаллаху с цялото уважение ще разпространяваме в света. Ние на пакистанския знаме, когато има, тогава ние радваме. Ние на Египет знаме също, когато гледаме, радваме. Ние на арабския знаме също радваме. И от Иран също, от знамето на Иран също радваме. Но истинския радост тогава ще има, когато всичките мусулманските държави да бъдат под една ръка и да създават Исламистан. И тогава ние трябва да показваме величието на Ислама, трябва да показваме величието на Аллах Тала. Ние трябва да показваме величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Ние трябва да създадеме в света справедливостта и любезността. И ние на Пакистан също да праваме на Пакистан първата стълба за Ислама. Дано тези, които пакистански лидери или
управители да разберат това нещо. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху е казал, че ние ще дадем на всеки един на неговото право. Неговото право на всеки. И където Русия и Америка са били назад, тогава само ще успеят Макка и Медина. Той е казал, че сега се разбирате, че някой луд човек говори, но в света има много предсказания. И тези, които набожни хора са казали на тех люд, ако на мен ми се наричат, тогава аз няма да сърмувам, защото в сърцето ми има една тръпка, един огън, една топлина, който ми притеснява на всеки миг. Аз искам на ислам да дигам и да давам цялото уважение. Аз пак на името на Хазрат Мухаммад саллаллаху на кътчето на света искам да разпространявам. Аз пак величието на Аллах Таала в цял свет искам да разпространявам. Аз не знам, че в моя живот ще бъде това, но или след мен. Но аз това знам, че в заградата, високата заграда на ислама, всека една тухла искам от своето ръце. Или толкова тухли искам да слагам, колкото е величието на ислама. Или аз искам заградата на ислама да бъде толкова високо, колкото Аллах ще ми даде сила. И в моето сърце, цялото сърце и цялата душа и цялото тяло ще жертвам и никоя сила на света, никоя сила не може да ми пречи. Това е решението на обещания син, който е отворил своето сърце пред нас. Сега днес, както ние празнуваме Йоме Муслимаут, ден на Муслимаут, тогава истинския ден на Муслимаут, тогава ще празнуваме, когато от всеки един Ахмеди да има тази тръпка, който е било на тръпката на Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, че нашите цели са много високи. И затова ние трябва да показваме нашия висок характер и различни промени трябва да имаме, чисти промени трябва да имаме и да имаме силна пряка връзка с Аллах Таала и да чувстваме болка на ислама и да показваме и да имаме болка за Хазрат Мухаммад саллаллаху и да показваме тази болка. Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, без брой, който добри качества дале блага вест на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за своя син. И Аллах Таала е казал на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че твоето мисия няма да бъде само до теб. За това мисия, който ти си взел от мен, това няма да бъде само до твоя живот. Даже ще ти дам един син, който ще бъде толкова силен, че неговия пример няма никъде в света и който той ще бъде пример на твоя, ще разпространи ислама в цял свят, който има едно болно сърце, който иска да дига знамето на Хазрат Мухаммад саллаллаху и не само до този син ще бъде мисията, даже след него да бъде разпространена религия, исламска религия. Аллах Таала е дале второто чудо до съдния ден, чрез хилафът Аллах Таала е обещале, които продължават на тази мисия напред да върви. И на второто чудо, значи хилафът, Аллах Таала ще даде такива помощници, които ще вземат мисията на обещания Месия и ще напредват. И днес, който ние разбираме предсказанието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и гледаме, че това е избъднало и истинско предсказание, също ни обръща внимание към това, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, Аллах Таала, който е дале блага вест за син
за обещания син, че в него ще има велики качества и в каквото труд той е показал пътища на джамата да върват напред и дали една силна система на джамат. И тази система, чрез тази система, исламска религия разпространява в цял свят и той ни е дали една силна система и ние гледаме в цялото величие върви джамат напред и още да върви. Всеки Ахмеди трябва да показва своето дела. Днес слава на Аллах Таала. В арабските държави има тази система, в Азия също има тази система и в Европа също има тази система, който втория халиф е дале, в Австрия също и в Алджазайр също има този система. Значи, където Ахмеди живеят в света и са правили един джамаат и изпълняват система на джамаат, също трябва да обръщат внимание, че не само за себе си трябва да бъдеме, че ние да изпълняваме системата, ние трябва да слагаме в нашите поколения, нашите деца да обясняваме и в техните сърца да слагаме, че вие трябва да бъдете част от джамаат, система на джамаат и вие трябва да дигате знамето на Хазрат Мухаммад саллаллаху и вие трябва да дигате знамето на ислама, знамето на едно Божие и за това вие трябва да бъдете готови за всякаква жертва да дадете от себе си. И до тогава няма да седите на мира, докато вие няма да постигате на тази цел. Вие няма да давате, че този цел да отихва, както съм казал, че в света всекъде има вече в джамате Ахмедия и този глас, който е дигнал от Кадиян, едно малко село от Кадиян, е вече разпространено в цял свет. И слава на Аллах Таала, това е едно много голям помощ от Хазрат Муслемауд, от втория Муслемауд. И когато втория халиф, когато ние праваме събрание, когато праваме иджлас в нашите програми, в нашите програми ние също трябва да показваме, че който да показва неговите чувства. И тези чувства ние трябва да гледаме и ние също да имаме тези чувства, които аз преди съм ви обяснил, че всеки един мусулмански Ахмеди, който живее в мусулманските държави, че ние ще трябва да създадеме Исламистан. И този Исламистан, който трябва да създадеме, който нашия велик пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който бил милостив пророк, който искаше да създаде Исламистан, този Исламистан, който на своето права и на права на чуждите хора и права на човечеството искаше да създаде, за да хора да разберат, света да разбере, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям наистина е бил милостив за цялата вселена. И наистина това е една много голяма отговорността. Всяка една исламска държава трябва да разбере чрез нас, това е нашия цел, че ако тези неща са били, които заради тези неща Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл и тази мисия е Аллах Таала, заради тази мисия Аллах Таала изпратил една обещания мисия и тази мисия заради тази мисия е създадена джамате Ахмедия и ние нашия отговорността това е, че в света мусулманските държави трябва да разберат, ако те не ни слушат, тогава ние с цялата болка да плачеме пред Аллах Таала и да молиме, че Аллах Таала дай на тяхните сърца, че те да разбират истина, Пакистан ли е, или Саудитска Араб, или Дамаск ли е, или Иран ли е, или Египет, или Индонезия, или Судан да е, или коя исламска държава да е, отделно вие трябва да обяснявате, че ако вие ще бъдете отделно, няма да имате никаква сила. Тогава ще бъде, вашия сила ще бъде и тогава ще бъдете спасени.
и напредък, когато вие ще бъдете единни и да мислите величието на ислама. И когато на вашите, в своите държави и на кумши държави, да не правят разлика между различни групи. Ние трябва да опитваме за Либия също и за Дамаск също и за Афганистан също, че ако искате на вашите племена или на вашите групи ще дигате и ще бъдете жестоки, тогава от своите ръце вие ще вредете на себе си, нето чрез като държава, нето като исламския народ ще бъдете силни, даже вашия слабост ще бъде още повече. И чуждите ще командват на вас. И после да не бъде така, че вие да бъдете като пленници или като робове на чуждите хора. Значи, вие трябва да дайте послание, че малко да събуждате и чрез своите лични нужди и желание само да не грижате, не само на вашите народ или вашите за вас няма да грижите, иначе всичко ще губите. Вместо да достоинството на държава да гледайте величието на ислама. Аллах Таала заради величието на ислама на кого е изпратиле, вие да мислите върху неговите думи. Това целта е нашия, че ние чрез думите и чрез молитвите във всеко един Ахмеди, който живее в тези държави, трябва да обясняваме. И това е наша отговорността и задължение, че от нас всеки един Ахмеди трябва да провери на себе си и да бъде един проповедник и да напъства той на света, че това, което е мисия на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, това не е мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, това е мисията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че цел свет да бъде под едно знаме и да бъдат единни, тогава ще успеем ние. И това време, което е времето на раздор, където навсекъде на голямите сили или голямите държави гледат към исламските държави, на всеки Ахмеди на исламски държави също и на всеки Ахмеди също от техния алчност трябва да спасяваме. И най-вече, както аз съм казал, че дуа трябва да правиме, трябва да молиме, че Аллах Таала на мусулманските държави, политици също, на тех да даде Аллах Таала възможност, че те да излизат от това мисия, че само да гледат на себе си или на своето желание и да разберат и да разберат и да страхуват от Аллах Таала. И както съм казал, че най-прекрасен начин решение това е, че те да слушат гласът на имама, който е гласът на обещания Месия. И дано така да бъде, Аллах така да прави, че обикновен народ, исламския народ, да увеличават своето знание и да разберат състоянието на света и да не затворят своите очи и да не слушат на тях. Може да бъдат тези, които учените хора от ислама или обикновен народ, както Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е казал, че Хазрат Муслим Мауд, както е казал втория халиф, че истинския Исламистан да създадеме, защото това е цел, това е план, който може да спасяваме на света от раздор. Днес също след намаз джума ще правим намаз джаназа. Това е господин шейх Мусаввар Ахмад, който е син на Башир Ахмад Сахеб, който на 14 февруари 25 години е починале от много малък
malko vreme bile razboleli. डिस्ट्रॉफी की बीमारी थी जिसमें На него имаше болест от мускулите, че с годините мускулите се ослабват и после आपके स्पोर्ट जो भी काम होता था पूरी तवज्जो और जिम्मेदारी के साथ тази болест е увеличила в него и каквото той е служиле много добър начин на джамаат и каквото отговорността е и задължение имаше, той от цялото сърце е дале. Винаги е участвале с цялото сърце в чанда и в различни други чанди и с халафът имаше една силна връзка. Той е бил скромен и много умен, въпреки че той е бил инвалиден и той е получил високо образование и неговите офицери също са били доволни от него. Освен родителите оставили зад себе си един син, той също е болен от същата болест. Това е Шейх Мубарак Ахмед Сахеб, който е бил мисионер и може той е внук на него. Аллах Таала да даде добро място на него в рая и Аллах Таала да даде на неговите роднини и на брат търпение. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر